До днес във Видинска област няма регистриран случай на COVID-19, съобщиха от областната администрация. От институцията призовават всички да бъдем морално отговорни към себе си и към околните. Уважаеми жители на област Видин, в момента всички ние сме изправени пред насрещано до момента изпитание. България е в битка. Но не в битка, която всички ние сме свикнали, историческите битки, които геройски нашите войски извоюваха победата. Битка също несрещан до сега изкрит враг сред нас, а това е коронавируса. Всеки един от нас е длъжен да проведе сам тази битка. Моя призив към всички жители на територията на област Видин и всички граждани на републиката, разбира се, които живеят в нея, да спазваме хигиената, да спазваме разпоредбите на кризисния щаб националния, както и на областния щаб, както и на общинския щаб. Нека да ограничим срещите си помежду си. Нека да ограничим разходките през нашия прекрасен град. Нека да ограничим пазаруването. Момчил Станков призовава и да няма струпвания пред хранителните магазини, тъй като Министерството на земеделието и храните уверява, че разполагаме с достатъчен резерв, който би стигнал за 2 години. Останах изумен, обикавайки хранителните магазини, как нашите съграждани, може би в паника, в страх, пазаруват за последно. Храна имаме. Тук е мястото и момента да благодаря на всички институции, които заедно работиме ежечасно, ежеминутно, на органите на МВР, на служителите на РЗИ, които са денонощно по нашите 2 пункта, ГКПП Връшка Чука и ГКПП Дунав мост. Само за вчерашния нощ сме конвоирали 12 автобуса. Вече загубих и бройката на тировете. Служителите на МВР. Умоляваме, пазете децата, пазете възрастните хора. Няма смисъл да се срещаме, да се разхождаме. Призива на правителството е да останем в къщи. Нека се запазим като нация, нека се запазим като град, апелира областният управител. Ще мине и това, но много зависи да си опазим областта и нашия прекрасен град. Да не допуснем масовото разпространяване на коронавируса. Няма здравна система в света, която може да побере над 5% от жителите да бъдат лекувани в болница. И това всичкото зависи от нас. Строгата хигиена, строгата дисциплина, строгите указания, които се дават ежеминутно от кризисния щаб, не е толкова трудно да ги изпълним. Кметът Цветан Ценков също апелира към видинските граждани. Това, което е важно хората да знаят, то е в 2 посоки. Първата посока е превенцията. Какво може да направи всеки един от нас според неговите морални задължения към себе си на първо место, към неговото семейство и към неговите съграждани. Това е да ограничи максимално контактите си с своите съседи, комши и приятели и особено с хората, които идват от чужбина. Едното е превенцията, да съм ясен, второто е активното поведение на нашата здравна система по отношение на сканирането на населението и диагностицирането на такива случаи. Повече от половин година общопрактикуващите лекари от Видинско участват в международно проучване на грипните вируси, каза Цветан Ценков. Всеки човек, който има и най-малките симптоми за това, обръщайки се през личния лекар, съответно е изследван и сканиран. Надявам се нашата здравна система много скоро да отговори и на възможността за всякакви консумативи, маски, стерилни ръкавици и други приспособления, които да ограничат вируса. И второто е диагностиката. Мога да кажа още нещо на нашите съграждани. Ние от Видин само до преди 2 месеца пратихме за Китай над 500 маски и не знам колко десетки литра спирт по техно желание. Китай се оказа изключително
добър пример за света как се правят и двете неща. Едното е ограничаване на заразата с строги мерки за индивидуален контакт и второто, разбира се, което е по-важното, е сканирането на тези случаи, които имат температури, кашлица и така нататък. Кметът призовава всеки, който има информация за наши съграждани, които са се прибрали от чужбина и не спазват наложените мерки и забрани, да сигнализират на телефон 112. Аз призовавам нашите съграждани да са целомъдрени, да запазят своя дух, защото наистина нас, българите, Господ ни пази и аз се надявам да излезем от цялата тази битка по-здрави като хора и с по-сериозен дух. Пожелавам на всички наистина да са здрави и да се пазят, да пазят своите родители, своите деца и себе си самите. От днес работният процес в двете институции е в превантивен режим. 12 служители на областната администрация са излезли в отпуск, а в общинската администрация работи само по един човек в отдел.